доброто с първите задени новини по света у нас. Излекуваните отново са повече от новозаразените с коронавирус за изминалото денонощие в страната. Това показва данните на един информационен портал. 2002 са новите случаи. Това са 14% от направените 14215 теста. 3935 души са преборили болестта. Починалите за денонощие са 100 души. В болница се лекуват 8435, от тях в интензивни отделения са 786 души. През изминалото денонощие са поставени 19168 дози ваксини. Така, общо ваксинираните стават 676501. С втора доза ваксини вече са 143185 души. Националният оперативен щаб ще даде редовния си брифинг днес. Вчера министрът на здравеопазването в оставка Костадин Ангелов се появи в парламента. От трибуната в пленарната зала Ангелов поиска Народното събрание да излъчи кандидати за членове на щаба. Щабът беше разпуснат и след това бързо възстановен след критиките, че в епидемичната ситуация не е разумно да няма орган, който да следи разпространението на епидемията. Няколко дни слушам как различни представители на различните политически партии предлагат членове на Националния оперативен щаб, имат идеи за неговите функции, за неговия състав и за неговите действия. Ако наистина смятате, че Националният оперативен щаб е органът, който може да управлява ефективно пандемията в Република България, много моля, дайте вашите предложения за членове на Националния оперативен щаб по начина, по който ги заявихте в кулоарите на Народното събрание. От света. Полицията използва сълзотворен газ срещу протестиращи в Берлин, недоволството е срещу ограниченията, въведени в Германия, срещу разпространението на коронавируса. Стигна се до сблъсъци между демонстранти и силите на реда. Арестувани са близо 150 души. Въпреки протестите, Бундестагът прие законопроект, който дава допълнителни правомощия на канцлера Ангела Меркел. Това означава, че федералните власти могат да въвеждат национален полицейски час, да затварят училища и да ограничават работата на магазините. Тези предписания ще се прилагат при увеличение на новите случаи на COVID-19 на седмична база. Очаква се поправките да влязат в сила в събота. Ваксинационната кампания в Румъния премина в нов етап. В 14 административни района на страната вече действат мобилни екипи. Те помагат за ваксинирането на живеещите на места, където няма ваксинационни центрове или не достигат медици. В Черна вода, източна Румъния, е пристигнал мобилен екип, състоящ се от военни медици. Още преди 2 месеца в града е обособен вакцинационен център, който обаче така и не заработва поради липсата на медицински персонал. Местните жители са принудени да изминават десетки километри до съседни градове, за да се вакцинират. Много от тях обаче нямат личен транспорт. С помощта на мобилните екипи тази ситуация се променя. Достатъчно е да са записани в списъците на личните си лекари. Служители на социалните служби се обаждат да проверят дали човек е вакциниран и ако не, дали иска да го направи в мобилното звено. В тези мобилни центрове може да се вакцинират по 100 души на ден. След 28 дни или същият екип се връща да постави втора доза, или личният лекар го прави. Когато приключат работа в даден район, мобилните екипи се отправят към следващата си спирка. Надеждите и на властите, и на самите румънци са ускорената вакцинация да сложи край на пандемията и до лятото живота да се нормализира. Над 1500 души са били задържани по време на протести в Русия в подкрепа на Алексей Навални. Данните са на неправителствена организация. Демонстрантите искат освобождаване на критика на Кремъл Алексей Навални, който изтърпява присъда в затвор край Москва. Има опасения за здравето на Навални, който започна гладна стачка преди 3 седмици. Съобщава се и за обиски на помещения, свързани с организация на опозиционера. Връщаме се у нас с полезна информация за пътуващите днес. Движението на моторни превозни средства на автомагистрала Тракия от 55-я до 67-я км в посока Бургас ще се осъществява в активната лента и ще се регулира с пътни знаци. Трафикът в изпреварващата ще бъде ограничен за почистване на дъждоприемни шахти. На автомагистрала Марица между 93-я и 107-я км в участъка на Свиленград, граничен пункт Капитан Андреево, движението е пренасочено двупосочно в посока Капитан Андреево заради ремонт на платното за София.
Ограничение на скоростта до 70 км в час има на автомагистрала Хемус между 18 и 19 км край София заради ремонт на виадукта. Ограничението е до петък. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Павлета Терзийска. Павлета, разбрахме днес топло време и все пак след това отново идва захлаждане. Кога ще започне то? Да, към петък и събота температурите ще се понижат, но пък добри новини за началото на новата седмица, когато отново ще бъде слънчево, температурите ще тръгнат нагоре. Подробностите вижте сега в прогнозата. Здравейте! Днес ни очаква слънчево и по-топло време. Минималните температури тази сутрин в повечето райони ще са между 3 и 8 градуса, в София около 4-5 градуса. След обедните часове от запад и югозапад облачността ще започне да се увеличава. Ще духа слаб южен вятър, дневните температури още ще се повишат и така максималните днес ще са между 19 и 24 градуса, малко по-ниски по морския бряг. В планините също предимно слънчево време днес. Вятърът ще е слаб по най-високите върхове, умерен от запад и югозапад. Максималните температури в курортите ще са от 6 до 11 градуса. Опасността от лавини в планините обаче остава повишена. Не само у нас, а и в по-голямата част от Балканите ще бъде слънчево и по-топло в сравнение с вчера. От северо-запад обаче облачността ще се увеличава и ще завали дъжд. В по-голямата част от Европа също ще има валежи. В много райони те ще са значителни и придружени от грамотевици. Слънчево ще бъде във Франция и на британските острови. Утре времето у нас ще е по-често облачно с превалявания, предимно в западните райони от страната. Максималните температури ще се понижат. В събота захлаждането ще продължи, а валежи ще има на повече места, главно в Южна България. В неделя валежите навсякъде ще спрат, облачността ще намалее, а температурите отново ще тръгнат нагоре. В понеделник ще бъде слънчево и повишението на температурите ще продължи. Толкова за сега за времето. Отново към Хриси с поглед към по-важните събития от вчерашния ден и разбира се анкетата към нашите зрители днес.